Всичко започна като реших да направя едно проучване в интернет и разгледах един куп университети в Обединеното кралство и бавно и полека се насочих към Шотландия, тъй като там бяха водещите университети към специалността, в която съм се ориентирал, и най-вече в Единбург и Глазго. Избрал съм да следвам Computer Science в Единбург. Това представлява специалност, която се занимава с изучаването на компютърни системи и всичко свързано с компютърните и изчислителните науки. И моята специалност по принцип се различава от всичко друго, което се предлага да се учи в университета, с това, че по принцип до известна степен трябва да се науча да уча абсолютно всичко от само себе си, тъй като през цялото време се случват нови иновации, които трябва да се запознавам сам, тъй като абсолютно никой няма да ме държи за ръчичка. Британика ми помогна изключително много да се справя с процеса на кандидатстване. Запознахме с платформата UCAS, която се кандидатства в Обединеното кралство, тъй като в началото за мен това беше един невероятен хаос и въобще не знаех къде се намирам, но със съдействието, което Британика ми оказа, разбрах абсолютно всичко и ми става много лесно. И също така ми помогнаха да напиша мотивационното писмо, което трябва всеки един кандидат да представи, за да кандидатства в Обединеното кралство. С мис Наталия написахме едно невероятно мотивационно писмо, с което много се гордея. Как се представям обучението в Обединеното кралство? Мисля, че ще е много забавно и интересно. Отивам в кампуса, посещавам лекциите, запознавам се с нови хора, нови контакти, приятелства, ще се запозная с изцяло нов вид култура. Мисля, че ще се прекарам невероятно, ще бъде едно невероятно изживяване. Единбург ли? Това е едно прекрасно място, което има богата култура и прекрасен нощен живот, също така богата история. И много бих искал наистина сега да го посетя и да продължа висшето си образование там. Добро образование е когато получиш информация, която може да ти бъде полезна, за да се реализираш в днешния свят. Няма нищо страшно в това да преминеш един курс на обучение в Британика за сертификат. Аз, докато бях на курса на обучение, се забавлях изключително много и просто да изпълняват заданията на инструкторите и всичко ще бъде наред. Мен такъв ми характер е, че аз искам да се вкарам в неприятности, а не да бягам от тях. И не, абсолютно нищо не ме притеснява, само се вълнувам и се радвам, че заминавам.